Къде ще минеш? Мина тук, третия бъзден тук. Минаваш ли? Еби! Ще се ми залива. Опля! Опля! Снимай! Рибка. Да. Чак само се поради юбчето. Хопа, хопа. Сега ти снимай. Не трябва да снимай. Глупости, не бе. Трябва да си много професионално, бе, кожичка. Ива, ясно снимай. Намери си някаква свободна стипка, само да не е та отгоре да държи тежестта.